Комплектът се състои от две части. Микрослушалката с две батерийки, която се намира в тази кутийка, и примката. Нека ги разгледам по-отделно. Как се пуска микрослушалката? Внимателно поставяме батерийката с надписчетата нагоре. Завинтваме капачето. Когато го направим, завинтваме го добре, когато го направим и поставим микрослушалката в ухото или до ухото, ще чуем един шумящ звук. Това означава, че микрослушалката работи. Примката състои се от жак, тук се свърза към телефона, кабел с микрофон, който се поставя в ръкава, и примка за врата, която е де-факто предавателя. Какво правим? Ето имаме един телефон Samsung S4, включваме, за да щракне хубаво. Щраква хубаво, тук горе виждаме слушалчици. Сега някой ни набира, изключили сме му звука, някой ни набира, така. Сега в момента аз не съм изключил звука, но по принцип е изключен. Вдигаме от това копче. Ето в момента вече има разговор. Сега, когато този някой говори, Едно, две, ето, три, през самата слушалка се чува. тест, проба. Добре. Сега, като искаме да спрем разговора, натискаме бутончето и се затваря. Човека от другата страна може да ни чува през този микрофон. Това е. След като свършим работата с слушалката, отвинтваме капачето и махаме батерията. Защото ако батерията стои вътре, слушалката работи. Завинтваме капачето обратно и комплектуваме комплект. Тук това нещо е предавателя. То трябва да е на врата. На възможно най-близко разстояние от ухото ви, където се намира слушалката. Това е. Успех!